И здравей народе, аз съм Фюрби и не съм снимал от около седмица, тъй като бях заед. И трябваше основно случай да се занимавам, но както и да е, днешния епизод реших да се занимаваме с... Англия е толкова празна от към войски. Както да е, днешния епизод реших да се занимаваме с това да накараме Англия или Великобритания, по-правилно се каже, да ни обяви война, като ние превземем тук скандинавските държави. Тук Русия продължава да се разпада и се бунтува. Не, всъщност гордо май се оправя. Тук Персия, тук... Тук имаме някакъв енклав. Те война ли са? Не? What? Добре, тук има Ironwork. Може би почти всичките им войски са в Африка, което ще се окаже проблем за нас. Тъй като ако успеем тук да дебаркираме някъде, примерно ето тук, и вземем ето тук така, ще успеем да вземем и Суетския канал и... Да, но това са безмислени стратегии, сега ги правя. И така, сега обявяваме война на Дания. Ние сме в пъти по-силни от тях. Те имат едно Coastal Defense, ние имаме 3, 4. Което означава, че ние бием във всеки случай. Изпращам също 20 защита. Може би малко ще забързам, тъй като играта... да, трябва да се сейва, да. Тъй като играта малко забива сега. Не мога ли да бомбардирам? Добре, трябва да разбера как работят бомбардировачите. Тук имаме свободни руски територии. За всяка една територия, която тези руснаци вземат, истинските руснаци им взимат една или две техни. Нещо такова май. Самоа. Добре, взимат много другите руснаци. Също правя малко Infantry 2, което ще се пратя в Африка. Какво имаме?
Новозеландско корабче. Еха. И изобщо не са стабилни тук тея. Какво? Това е на Папуа. What? Защо фактчетата им са еднакви? Как да е? Твърде много се... разсейвам. Тук има италиански кораби, не знайно защо. Тук спечелихме. Уоу, спечелили сме адски бързо. И не сме загубили нищо. Дайте, тук имаме ли... как лагва? Добре, нямаме, но как ти да е. Чакай. Дайте да бомбардираме Косът. Я ще ги оставя, за да взимат огъня и да качат тези войски на корабчето. Да видим дали ще сработи. И едно тук загубихме. Както и да е. Да се надяваме, че това ще е единствената ни загуба. Тук поклоните станали... Да, чакайте, станали пътища, които се надявам, че ще може да използваме. Добре, спираме... Спираме и търговията, но ще трябва да влезем в Росток. Тук се опитва да правят нещо. Нека приберем корабчето, самолета. Сме нанесли много. След това направо се отправям към... Норвегия. Но може би ще трябва да изпратя малко подкрепления. Тъй като тук е основно планини, а танковете някъде се придвижват. И сега... Очакваме Копенхаген да падне. Се махне датското. Добре, забива адски много. Забива. Добре, не знам защо така забива. Имаме такова пари.
Рекрютмент в Барселона. Хо. Сега искаме това, за да може да правим асалт трупове вече. Не мисля, че това ще трябва да го изпрата на тук. Колко рел капасити имаме? Искаме Кенари. И тук Кенари. Да кажем, че искаме хоспитал. Добре, забива си на помия. Нека видя само... Романците са се опитали да атакуват. What the fuck? Те не стият, че нямат. Вау! Те имат толкова... Силна войска, тяхната е 14-та в света. Тук тая е... На България е 19-та. Да. Нека еднем. Да. Ще се върна по-късно. Тъй като очевидно трябва да си... Нямам си не представя какво сте чули. Тъй като просто си добива. Но явно ще трябва да се върна по-късно, след като съм си ресетирал компютъра. Това означава, че трябва... Не знам какво означава, че трябва да направя, но... Както и да е, сега ще спра и... Да. И ето мен, след като си реснах компа. Този стол. Вече не лагва толкова. Тук имаме някакви подводници. Имаме си бомбардировачите. Сега превзех тук острова. Играх около 2-3 хода извън кадър, е така. И мисля, че това е всичко, което искаме. Само тап. И просто статус кво. Да. Също приключих своите дипломатически отношения с Великобритания, тъй като те са мазни експлоататори на индийския, африканския, египетския, тук индианския народ. И ние трябва да ги освободим. Но това ще си бъде доста трудничко, тъй като ако погледнем... Искам само видя дали това точно показва. Не, това не ми показва това, което искам. Аха. Това показва земите на Обединеното кралство.
И просто не искам... Тоест, аз искам... нещо обърках. Мога тук да изпрата войски, но не искам да ядосвам Османската империя. Пък и те са си силни тук. Май. Не. Пък и по колониите също имат силни войски. Добре, пак забива, но по-малко. Нямам ресърч. Кое ни трябва? Това. Чей само искам да вида. Значи след това ще вземем тук това. След това тука. И тука. И може би ето тея. Толкова се изкушам да атакувам. Тъй като... White Curly... Милиция... Вътре милиция... Такава конница някаква... Искам да видя какво правят. Field Artillery, Dreadnought... Trench Mortary... Torpedo Observation Balloons... Real Capacity... Искам да видя дали правят танкове, не. Войска... Не, никаква. Power Station, Ironworks... Ironworks, Hospitali... Fishery, Кенерита... Да. Дори такива глупости. Грешно доцъкнах, да. Искам да видя по инфраструктурата, по храната. Тук правим фактори, ферми. Толкова е лошо. Всъщност не е толкова лошо, май. Ресурсите... След 2 хода... Май имаше готови градове. Не. Добре. Изпращаме танкове, които... Къде има... Тук. Но ще влезе тука. Искам малко да го поправя флота, за да може възможно най-скоро да започнем война срещу Норвегия. След което Обединеното кралство ни обяви война, с което ние да не сме агресори. Да. Тъй като превзех май островчето и те ме заплашиха минус 10. Защо толкова малко пари получаваме? Защо парите ни просто се стопиха? Я да видя.
Добре. Заради войските. Значи заради армията ни губим пари. Вау! Не, мога разгрома. И за един ход го разгромявам. Един ход, докато кача войските. Става 2, значи 3 хода. Значи ако правят милиция, така ще бъде лошо. Да видя. Гдинген. Какво правим? Ретокярд. И сега нещо ще трябва да спрем и да пуснем. Така. Machine Tools. Тук така, тук така. Тук няма го пипам, защото това си спомням просто какви проблеми има тук като го правя. Флотата също, тъй като тя просто ни трябва. Shipping capacity имаме достатъчно. Може би малко от Rail capacity също имаме. Capital Goods. Ще хаби повече въглища и метал, но си струва. Естествено ще сложим и стил да се прави. Така. Road capacity не мисля, че ще ни трябва, така че... загубихме много въглища. Почнахме да губим много въглища. Имаме ли корупция? Но пък си имаме предостатъчно въглища и може да си губим от тях за определен период. Всъщност аз мисля, че събрах достатъчно MP-та и мога вече да ги спра. Мисля, няма ги спирам, тъй като това просто ще ми изяде от времето, което имам да снимам.
Добре, ние си губим пари. Ще направя малко Power Station-и. Military Academy. Technology Center. Medical Center. Ресурсите май са готови. Да. Добре, този път ги хванах. Искаме... Максимум е 100. Вау. Тук е експанд, значи експанд и тука. Аутпута. No order. Това ни унищожава от парите. Тук вече ще трябва да спра. Няма, не мога. Нека клаймнем. Там съм внимателен. И да се надяваме глупостта си Обединеното кралство ни обяви война. И пък флотата ни не е готова. Тук Русия има. Тук не виждам нещо да се бият с румънците, които вече натрупаха голяма защита. Добре. Човек, всъщност ще ги товаря. И... Чакай сега, тук един ход. Нещо ми се объркаха сметките, както и да е. Ние сме си в пъти и да, трябва да се сейва. Да, ще се върна като се е сейнала и като тук сме дебаркирали. И така, ето ме. Сега трябва тук да разпределим. Той ще го оставя тук да пази. Ще ги изпратя отново 2 по 2. Всъщност защо я изпратих танката като... Чето какво е? Планини. Тук... Чакай, не може навсякъде. Тук е тундра. Тундра. Ето така просто ще направим. Защо изпращам всичките? Ще изпратя 2. Тук имаме ли? Не, нямаме. Мраки, това е страхотно. Сега просто ще си превземем. Наред.
каквото си искаме. Ще сеем демокрация навсякъде. И сега добре, те се струпаха ето тука, което е добре, мисля. Танковете се движат. Чудесно. И сега да видим каква ще е реакцията на Обединеното кралство. Добре, нямаме такава. Сега ще разберем и... Искам само тук вие нещо. Те мога ги подкрепа. Не! Така им предложим едно голд. Така че да се оправят. Мисля, че можеше да им се дават и помощи. Явно не може. Тук имаме някакви войски, които искам да унищожа. Вау. Тук има всъщност те са 15, 11 по ресърч. What? Значи това е инфлуенс, бе. Те са 68 по ресърч, 18 по индустрия. Вау. Това си е добре. Какви са им войските? Милици, кавалерия. Инфантрита може би имат малко. Пък са си добре, мислих, че са слаби някакви. О, Австралия се понтува. Къде е Нова Зеландия? Къде е Нова Зеландия, бе? Не беше ли? Не беше ли? То какво е това? Това? Лад, мислих, че е някъде тука. Канада си се бунтуват. Събираме инфантритата, колко станаха. Вау. Това не мисля, че има нужда да пази. Но пък... така. За 3 хода. Как?
Нали, майки танковете да пазят. Тук има ли нещо въобще? Не? Как? Бре, как дойде, сега ще победим. Сега ще спечелим. Добре, стабилитето им е добро. Да, не спечелихме. Също не е започнала Октомврийската революция. Тя мисля, че започва 1917. Нощен възстание. Reject? Как? Що танковете са what? Готови ли са да приемат? Явно са готови. Не. Не. Това не може да е истина, да съм го пропуснал. Добре, както и да е. Но това ще бъде всичко от този епизод. Вход 150. Ние владеем... колко? Владеем големи части от Европа. Не можем да кажем, че са 50%, тъй като имаме тук Русия, тук Кавказ, Украина. Да речем, че бъдем над 40% от Европа, което си е наистина добре. Следващия епизод може би ще преземе тук Швеция. Да, това е Швеция. И да, надявам се да ви е харесал и до скоро.